Замминистърът на външните работи на Русия Сергей Рябков коментира инцидента в столицата на Бразилия на 13 ноември, където неизвестни направиха опит да нахлуят в посолството на Венецуела. Това съобщиха руските медии. Ние сме силно обезпокоени от тази атака, от това нападение. Всяка дипломатическа мисия във всяка държава има дипломатически имунитет. Когато странни хора нахлуват на територията на посолството, това най-малкото предизвиква въпроса доколко са ефективни органите на реда в Бразилия, заяви руският дипломат. Той обаче отбеляза, че реакцията на официалните власти на Бразилия след инцидента е обнадеждаваща. Репков също така изрази мнение, че първоначално тази акция не е била планирана за първия ден на срещата на върха на БРИКС. Това е много тъжно и показва как нези, които вярват в правилността на незаконните си действия, са готови и злонамерено да използват всяка възможност, за да постигнат целите си, каза в заключение за министърът на външните работи на Русия Сергей Рябков. Припомняме, че Венецуела беше засегната от политическа нестабилност през януари тази година, когато подкрепеният от Съединените щати лидера на опозицията и председател на Народното събрание Хуан Гуайдо се самопровозгласи за временен президент. В опит да замести сегашния президент Николас Мадуро. Струва си да отбележим, че ситуацията в Венецуела е аналогична с настоящата обстановка в Боливия. За разлика от венецуелския президент обаче, след президентските избори в Боливия под натиска на опозицията и армията, боливийският лидер Ево Моралес беше принуден да предаде властта на опозицията и да напусне страната с цел да спре кръвопролитията.